Как си набавяш протеин? Това е въпрос, който чува всеки, престанал да консумира месо. Истината е, че с традиционната диета се консумира двойно повече протеин от необходимото, а допълнителният протеин се превръща в захар, след това в мазнини, което определено е вредно. Това е факт, но има надежда. Повечето растителни храни, тофу, спанак, пълнозърнести храни съдържат протеин, така че на вегетарианците и веганите не им липсва нищо. А плодовете и зеленчуците осигуряват допълнителни, жизнено важни хранителни вещества. Яжте повече зеленчуци и бъдете по-силни и по-стройни.